Как да разбереш, че остаряваш? Ако се изкъпеш и тръкнеш да излизаш, още си млад. Ама като се изкъпеш и легнеш, съжалявам, остарял си. Всеки мисли само за парире и все забравяме да сме добри. Имаме минути безплатни, търсим се само в общите ни дни. Ако ги спазвам тези правила, ще ми е добре. Няма да давам пари на никой, няма да казвам, че имам пари и няма да показвам, че имам пари. И като имам пари, тълча проблеме. Като нямам пари, да пак проблеме. Така и не намерих златната среда, бе. Какво да ви кажа? Говоря ли, че не става? Мълча ли, че болка влиза в сърцето ми? Плача ли, че не може? Не плача ли, че още по-лошо? В живота човек най-много се изтощава от семейството и от хората, които обича. Помнете та, най-много ви боли от онези, на които сте дали най-голямата стойност. Срещу всички съм прав. Не се боя от никого. Доверявам се само на себе си и на моя красив Бог. Гръм да ме беше ударил. Някои хора изобщо да не бях срещал. Как така винаги се паднаха на мен?